Селскостопанското изложение БАТ Агро 2013 се проведе за четвърта поредна година на летището в Стара Загора при рекорден интерес, както от страна на изложителите, така и от страна на земеделските производители. Организаторите от Българска асоциация на търговците на агротехника отчетоха 65% увеличение на изложбените площи спрямо миналата година. В изложението се включиха близо 200 фирми от агросектора, като по традиция акцентът беше поставен на селскостопанската техника. Официалният старт на изложението даде председателят на БАТА, господин Христофор Бунарджиев. 2013 година, колеги, е година на рекордите. С БАТА Агро 2013 ние бележим рекорд за най-мащабно изложение за всичките си 4 издания, превърналото се вече в традиционно изложение, отчитайки данните към момента, БАТА Агро жени невероятен успех, радвайки се на рекорден брой изложители тази година на площ, която надвишава 40 000 квадратни метра. С непоколебима увереност можем да кажем, че БАТА Агро е най-голямото селскостопанско изложение в България, а вече и на Балканите. В рамките на 5 изложбени дни ние отново ще ви представим най-съвременната и модерна земеделска техника, насители програмата с тест-драйв, демонстрации, съпътстващи мероприятия и презентации. Гост на официалното откриване беше министърът на земеделието и храните професор Иван Станков, който отбеляза значимостта на агросектора за развитието на икономиката на страната. Искам да благодаря на всички участници в изложението, а също така и на всички посетители за интереса, който проявяват към настоящото изложение. Ние не можем да говорим за иновации, за конкурентоспособност без съвременната техника, без съвременния прикачан инвентар, без суровите и препаратите. Искам да ви уверя, дами и господа, че Европейския съюз проявява все по-голям и по-голям интерес и непрекъснато подобрява отношението си към аграрното производство. В рамките на откриването организаторите на БАТА Агро бяха подготвили богата фолклорна програма. Отслужен беше и тържествен водосвет от крупнишкия епископ Инокентий, който пожела успех на изложението. Светата православна църква казва: нищо не сторвайте без благословение. Затова и в днешния ден домакините от БАТА Агро ни призоваха нас, свещенослужителите през Светата Старозагорска митрополия, да бъдем с вас, с тази молитва, от която се нуждае всеки един от нас, да бъдем покрепени с духовни сили. Сред официалните гости на откриването на БАТА Агро бяха председателят на Общинския съвет в Стара Загора Емил Христов, областният управител Недялко Недялков и професор Иван Въшин, изпълняващ длъжността ректор на Тракийския университет в Стара Загора. След откриването на БАТА Агро, официалните гости разгледаха изложението, като всяка една от фирмите изложители представи последните иновации през селскостопанската техника, която предлага на българския пазар. Новост на БАТА Агро 2013 бяха и трите микроизложения за торове и препарати, семена и автомобили. Тази година сме направили вътрешно изложение в рамките на БАТА Агро, което е специализирано за продукти, растителна защита, торове и семена, като тяхните изложбени площи вече са отделени в самостоятелно изложение. Миналата година те някакси се губеха между щандовете на участниците в БАТА Агро, между огромните трактори и комбайни, някакси нямаха пълноценна възможност за изява. Сега в рамките на този сектор продукти за растителна защита, торове и семена, идващите на изложението селскостопански производители по-лесно се ориентират. Широко присъствие на изложението имаше и от страна на финансиращи институции и университети в областта на агросектора.
края на първия ден на Бата Агро беше организирана и официална гала вечер за всички участници в изложението. За доброто настроение допринесе джаз-концертът на живо, а след него вечерта продължи с коктейл, на който бизнес партньорите имаха възможност да проведат делови разговори в неформална обстановка. Вечерта завърши с тържествена заря. Хубавото време и богатото разнообразие от селскостопанска техника привлече много посетители през всички дни на Бата Агро. Освен да разгледат новите трактори, комбайни и прикачен инвентар, предложени от фирмите вносители и производители, фермерите имаха възможност да видят и машините в действие на полето в рамките на ежедневните полеви демонстрации, които всяка една от фирмите организира. Тази годишното изложение Бата Агро се проведе под мотото «Модерни решения за модерно земеделие». Доколко модернизирани обаче са българските стопанства, разказа председателят на Бата Христофор Бунарджиев. Последните 4 години, от 2009 до 2013 година, броя на новозакупените комбайни, на регистрираните машини над 10 години драматично се е увеличил. Ако преди 4 години 90% от машините са били на възраст над 10 години. За сега, след 4 години, толкова покупки и разбира се с мярка 121, машините над 10 години са намаляли на 80%. Тоест едва 10% изменение в картината, което е крайно недостатъчно. Подобно е положението и при регистрацията на тракторите, което явно показва, че с 3% годишен ръст на обновление на нас ще ни бъдат необходими цели 30 години, за да обновим земеделския си парк, който тогава отново ще е вече стар. Организаторите на Бата Агро 2013 отчетоха едно успешно изложение, на което се сключиха много сделки и се продадоха много машини. В рамките само на 5 дни посетителите имаха възможност да се запознаят с най-модерните технологии в земеделието и последните тенденции при растително-защитната дейност, да видят в действие на полето много от тракторите и прикачния инвентар, да получат съвети и консултации от сервизните специалисти на всяка една фирма. Всичко това наложи изложението Бата Агро като водещ форум за селскостопанска техника не само в рамките на България, но и на Балканите, категоричен е Христофор Бунарджиев. На база статистиките от последните 4 дни виждаме около 10-12% увеличение на посетителите. Имаме лазерни датчици, които броят влизащите в изложението, което ме кара да мисля, че Бата Агро е разпозната като модерна съвременна платформа за предлагане на решения в този сектор, не само от изложителите, но и от посетителите, българските фермери. Форматът на Бата Агро категорично предоставя най-добра възможност за фермерите да се запознаят максимално добре с иновациите в агросектора и последните тенденции през земеделската техника. Усилията, които вложихме за организация, бяха наистина големи и мисля, че резултатите от последния ден на изложението са удовлетворяващи. Не искам да кажа отлични, защото винаги трябва да се желая нещо по-добро, винаги има какво да се направи. В крайна сметка всички и участници и посетители знаят, че ние го правим в една нетрадиционна обстановка. Това не е изложбен център, това е едно летище, на което ние в рамките на месец и половина успяваме да направим така, че той да е максимално близко до изискванията както на изложителите, така и на посетителите. Мисля, че резултатите от изложението са добри. Като организация, посещаемостта според мен е много добра. Има какво да се прави и за следващата година, но най-важното, което трябва да изтъкнем, че формата, периода на провеждането и място на провеждането, това, което аз казах още на деня на откриването, са правилно подбрани и броя на участниците, заетите изложбени площи и посещаемостта го потвърждава.